закъсняли антикомунизъм на господин Борисов. Аз честно казвам не се гордея, че той е бил член на нашата партия. Имало е кадрови грешки в това време. Но какво да ви кажа? Не е сериозно това като отношение и това показва всъщност, че когато нямаш друго какво да предложиш, опитваш се да събудиш така инстинкти и емоции. Айде да си разговаряме сериозно. Какво обещаха ГЕРБ преди идването на власт? Какво се случи? Обещаха догонващо развитие на доходите. Така ли е? Така е. Обещаха справедливост. Така ли е? Така е. Обещаха преборване на организирана престъпност и корупция. Така ли е? И така е, само че гледам, че по индексите за корупция България никак не е добре. Предпоследна в Европейския съюз. Обещаха 100% усвояване на фондовете, еврофондовете, само че не е така. И когато нямаш нищо какво да сложиш на масата реално, започваш да играеш върху страсти, да събуждаш омраза. И истината е, че ГЕРБ, за съжаление, го казвам, от първия ден избраха пътя на конфронтация в обществото. Те могат да съществуват само в среда на омраза и на конфронтация, да имат враг. Дали това ще бъде предишното правителство, дали това ще бъде ДПС и българските турци, дали някой друг, БСП, естествено, като перманентен враг. Когато нямаш какво да предложиш сам, се търсиш като отражение на някой друг, като антитеза. Слаба позиция. Все по-безпомощна е позицията на господин Борисов и на неговото управление. От хората вече виждат. Колкото и да се слага похлупак върху реалността, колкото и да се филтрира информацията, колкото и да има натиск върху медиите, истината излиза наяве. Най-малкото излиза наяве в живота на хората. И всички живеят по-бедно. И всички живеят с усещането, че са наказани от тази власт.